за да има джаз в България. Много пари, престижни зали, многохилядна публика, културна политика. Разбира се, нищо от това не пречи, но и не би помогнало особено, ако няма дух, който да дава живот на традицията. Ако някой не приеме като мисия усилието да не се предава. Ако ви звучи твърде патетично, то е защото може би не познавате много такива хора. Уверяваме ви, че джаз-музикантът Петьо Парчето е един от тях, защото вече 59 години работи за каузата в Русе да се свири джаз. Отначало само като изпълнител, по-късно от 70-те години на 20-я век насам и като организатор. Събира кръжец в някогашния младежки дом, приобщава и млади талантливи музиканти, създава джаз-оркестър Рушчук, който се представя на световните сцени, а през 80-те се стига до там, че Русе стана домакин на международни джаз-срещи. После на някой не му беше до култура да не говорим за нещо като джаз, но Петьо не загуби кураж. В интимната атмосфера на клуба на дейците на културата той продължи напред, макар и по-бавно. Джаз студио Русе и сега е истинска лаборатория и за българските музиканти, и за публиката. Та за усилието ставаше дума. Дали си струва? И още как. След като в Русе се е свирил джаз още през 40-те, след като тук е предпочитано място за срещи на най-добрите в жанра и след като и на 30-та национална джаз среща, голямата зала на доходното здание беше препълнена с ценители на това изкуство от различни поколения. Но това е празникът. А Петър Петров вече няколко десетилетия работи за делника на българския джаз. Ами, българският джаз не може да съществува без този прекрасен европейски град. Ти виждаш какъв прекрасен джаз фестивал има, традиции, има и редовни джаз клуба, които се провеждат, и публика, която е създадена благодарение на усилията явно на моя баща. И фактически не може, българският джаз не може без Русе Джаз Фест. Петьо успя някак да запази духа на джаза в Русе, не мислите ли? Ими той се е борил цял живот за това. И аз смятам, че до край ще го прави. Хубаво е, че се е преборил. За мен Петьо е действително символа на българския джаз и за това, което той е успял да посъди в сърцата и душите на хората, снощи съвсем ясно се показа. Една чудесна публика. И хубавото е, че имаше няколко поколения вътре в залата. Това е прекрасно. Аз бих добавил, че той има и енергията да го прави, и явно има амбицията да го прави, което също е важно, защото според мен човек трябва да може да си поставя някакви такива амбиции и да може да ги следва. Освен това, той има амбицията да поддържа, може би за някой крайна, така, до известна степен така пуритан в джаза. Той е най-емблематична фигура за Русе, пък и за българския джаз, от една от най-колоритните фигури от по-старото поколение. Петьо, Парчето ли те запали за джаза? Да, той е изцяло виновен. Защото когато завърших консерватория, не свирих още джаз, само обичах да слушам. Всъщност София и художници ме запалиха да слушам, а да свиря Петьо Парчето. Той искаше на всяка цена да свирим заедно, и за което много му благодаря. И вече не мога да кажа колко, ама към 30 години сме заедно на сцената, международната и тук в България. Thank you.
не ти приказвам за всички големи български артисти, които почнаха кариерата от руснаската сцена при Илия Темков. И Минчо, и всичките, до Светлинчо и до тия момчета сега, които си, те всички ти тръгнаха от тук. Не, че в други градове няма, но Мартински беше особена грижа за младостта в културата. Същото и в джаза. Аз буквално съм го гледал в ръцете да уча с професия. Да събирам хора. С любов. Аз ще кажа 4-5 велики европейски и световни имена. Збигнев Намисловски, Томаш Шукалски. Чижик, Леонид Чижик, Игор Брил, Давид Голштайн. Сега, за жалост, не можем да каним такива имена, нали? Е, в момента нямаме, но факта е, че пак ти напомням, в европейския град събра отново той, което е останало. Той, което е останало. Това е много голяма грижа на нашето общинско, на общината, че ние ги вече трета или коя година подред ги събираме тия млади момчета и момичета и цяла година ние ги готвим в този клуб, смисъл за този фестивал. Цяла година има джаз клуб, ти знаеш. И тук идват именно тез момчета. Да, и не го правите заради себе си, нали? Заради кои мене? Сега си или я имам кариерата зад гърба си, или от тук нататък за кариерата. Не битието. И там ще свира, бе, знаеш. Може би доста емоционален. Понякога с прихъв. Но всичко това е защото е много амбициозен. Той е малко странна птица. Винаги всичко ли върви гладко между вас, хората, които работите с него? Ами, странните птици са добре дошли в джаза, защото, както е казал Курт Вонегът, не трябва непременно да сте луд, за да работите при нас, но все пак помага. Така че и малко лудост и малко странност е нужна, а също и много компетентност и ерудиция, каквато несъмнено Петю Парчето притежава, за да се преборим с различни инстанции, с различни пречки, за да може да съществуваме. Да имаме този екзистенц минимум, който имаме в момента. Не можем да кажем, че печелим кой знае колко от джаза, както печелят, например, други певици в други области и певци. Но изкуството иска жертви. Thank you.
момчето прави тук, като един малко хардлайнер в джаза, той отстоява наистина джаза да си е джаз, а не да е пишем джаз, а да идват и да свират разни музиканти, които са минали, да го кажем по-меко, минали по-край джаза. Самите вие сигурно израствате в него, нали? Ами да, в професионален план израстваме, както и като характери. Видяли сме много, чули сме много, живяли сме заедно много по света. Сме били на най-големите джаз фестивали в целия свят и затова с гордост мога да кажа, че джаза много ми е дал. Това не се и оплакваме. И тези хора продължават да се събират около теб. Еми, събират се. Е, около мен. Събират се. Не е само около мен, защото имаме сега грижа за младите, които. Е, последния концерт в клуба с Тони Дончев, който е стълб вече, нали? Тони Дончев е световен чрез мен, каза го на журналистите. Те продължават и сега този саксофонист Митко Лелев от Смилен, Борко, разбира се, Мишо Йосифов, защото те вече са познати на нашата публика. Триото на братя Дончев, Антони, Жоро, Митко, Семов в момента, може би най-добрия на ударни инструменти, и Йълдъс. Тая среща за мен е особено вълнуваща. Искам да си спомним. А тя ще кажа, че първите години по фестивалите вече в София, когато тя като младо момиче в турската редакция на Радио София, аз отидох и я взимах оттам. И от тогава се тръгна едно сътрудничество, което вие много добре знаете. Обясних им за две, например, много страшни изяви с нея зад граница. Дългогодишното турне в някогашния Съветски съюз, долу от турската граница, от Ереван до Мурманския Арахангелск. Краснодар, Москва, да не ти прикаме, т.н. То искам да си го спомням. А и концертите, които сме преживели тогава. But when the weekend's over and Monday all around, I end up like I start out, just crying my heart out. You don't love me like I love you. Nobody could. I got it bad and good. С Петю се познаваме доста отдавна. Той, когато ме чу на джаз фестивала в София, в зала Универсиада, и веднага ме покани в Русе за концерти. Аз приех поканата и започна така нашия маратон от много концерти. Много. Десетки и десетки. When the weekend's over and Monday rolls around, за мъжете. Дим, дим, бом, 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 бом.
Джаза, нали? Не, няма джаза. Не знаеш, че музика е екстемпора. Ти си ангажиран в буквален смисъл на думата твор, защото ти измисляш музиката. Музика, която ти не измисляш на сцената, тя и това е кондиция си някаква, но ти не може да нарече джаз. То не е никакъв джаз. Той действително е, за мен е голям човек. Не само музикант, просто човек. Не искам да го обидя в никакъв случай, възрастта му, каквото ще е, той винаги ще си остане страшно енергичен. И тази енергия явно е двигателя на това да бъде толкова силен и всъщност въобще да не спира. Той просто продължава тази своя пионерска дейност. Но прави чест, че е толкова жизнен, работоспособен все още и изпълен с енергия и поддържа този джаз форум, който вече мисля, че 30 години прави тази година, поне така ми е останало съзнанието. И той е сърцето и душата, колкото знам тук. 59 години джаз в музиката от Бах до Стравински и от Армстронг до Орнет Колман. Thank you.
сега ми кажи до кога ще свириш. Аз ти казах миналата година, аз ще свиря докато ме призове Всевишния, който ме е изпратил, защото ти знаеш, че аз съм момче с мисия. Благодаря ви.